didn't even get to cross. Здравейте хора, аз съм Ранк Спейс и днес играем Would You Rather или както сайта се казва Either. И ако не знаете какво е този сайт, за какво е този сайт, нали, тук ви задават въпрос. Дали ще изберете да сте, например, както са Джедай или Сит, ако сте гледали Star Wars, ако знаете какво е Сит. Аз не знам. Джедайте накрая всичките умират. Но не казва. Добре, се тази джедай. Да! 25%! Така. Същия въпрос. Would you rather date someone who always looks 12, did someone who also... Това е тъп въпрос, просто не знам. Дали ще избера да се срещам с... Нали... Да срещам с някой, който винаги изглежда на 12, или да се срещам с някой, който винаги изглежда, че се е на 80. Не знам. Следващия въпрос. Would you rather lick the floor at the club? Like a toilet seat? Не, това се знае. Дали ще оближа пот на някой клуб, или дали ще оближа туалетната седалка в мол, да речем, Walmart, мисля, че е нещо като билата, само като няма туалетни. Така че 12% ще оближа туалетна седалка в публична туалетна, нали? Където кой знае какво е ставало, там са срали някакви хора. Майко мила, чувствам се просто тъп. If you're trapped on an island, would you rather be stranded alone, be stranded with someone? Добре, ако сме на някакъв остров, дали ще избера да съм сам или да съм с някой, който мразя? Значи сега трябва да се помисля за това, защото ако сме с някой, който мразиме и той мрази нас, може да стане каквото, не знам, всичко. Може да почнем да се трепеме, може да се изядем един друг. Добре. Така. Ще предпочита ли да се събудя в 3 през нощта всяка сутрин и да гледам мир да твара get punched in the face by another rich man? Или да гледам там някакво си шоу, или да ме удра някакъв мъж по лицето всеки 2 месеца. Не знам нито какво е това, така че не знам дали е зле, но бих предпочел това. Не знам какво мири да обтварят, така че чакайте. Какво? Това няма нищо лошо, мисля. Не съм го гледал, така че. Дали ще предпочита да имам 2 майки или 2 бащи? Няма да отговарям на това. Защото не знам просто кое
ще е по-добре. Ако можех да пренапиша историята на Сатурса, нали, дали ще предпочита да няма такова нещо като музика или да няма такова нещо като такова картини. Не знам защо не можех да се сетя за тази дума. Да, картини. Да, как бихте предпочели да няма музика? Да, ако наистина помислиш за това, ако играеш страшна игра, има някакви зловещи шибани музики, но все пак ще е по-добре да си малко по-плашен, а пък и ако се замислиш още повече, ако няма музика в някоя страшна игра, ще е още по-зле, защото изведнъж някой ти изкочи и ти вика като някакъв изкукуригъл, да знам къв. Междувременно, когато е тихо, е още по-зле, отколкото с музика, така че... Следващия въпрос. Дали ще предпочита да ям по една салата... Какво? Да изям една салата... до края на живота ми, или да ям само плодове... Какво? Това не разбирам кое е лошото. Да ям една салата през целия ми живот, без да ям повече салати, или да ям само плодове до края на живота ми. Какво? Това означава, че ще трябва да ям само плодове, без нищо друго, без зеленчуци, само плодове, а не зеленчуци. Някои хора все пак да, до някъде е добре, ама за здравето е добре, само че няма да е толкова добре, ако си помислите, например, ще трябва да изядете, например, 8 портокала, за да речем да не огладнявате, нали, ако сте огладнели. Абе, все това. Would you rather have a baby dragon, have a baby phoenix? Това е толкова тъп въпрос. Дали ще предпочита да има бебе дракон или бебе феникс? Значи... Нека сега да направим нещо. Ето, това е феникс. Това е някаква птица, където е просто само от огън. И ако я пипнеш, направо изгараш като... не знам. Сега. Ето какво е дракон. Дракон е едно грамадно забато лайно, което ако понякога е гладно и не го нахраните, ще ви изпапка за закуска. Така че... Бич никой. Would you rather да сгоря до смърт или да се отдава? Не знам какво... В смисъл, изгарал съм се преди и е гадно. Така че да се отдаваш е по-добре. Да. Не знам, те хора как... Дали ще предпочита да... Дали ще предпочита да ме хванат вкъщи да гледам сексът играят сам, или да ме хванат в бар с розово мартини в ръка. Никога не съм гледал секса играта, никога не съм виждал розово мартини, така че... Нудистко... Какво? Първо, ами ще знам какво е. Там изобщо нямат никакви технологии, нямат телефони, само... Демек живеят в началото на света, не в началото, но 18 век, да речем, те амишите. Но, нудист колони, какво е това? Нудист колони. Извинявам се, но... Няма да отговорим на това. Направо изразах целия въпрос, защото нудист колони.
потърсих го, изображения, ми излизат някакви голи там. Така. All your other Rosa Parks. Не знам кои са тия хора! If you had to read only one series of the rest of your life, all your other... Read... Хари Потър, Twilight, да духа, това е там вампири глупости. All your other, be smart and always be ignored. Добре, това вече е трудно са. Дали ще предпочита да съм умен и винаги да ме игнорират, или да съм тапанар и винаги да ме слушат. Значи ако съм тапанар, ще карам само тъпи неща и ще ме слушат. И ако съм умен, да мека това ви казват, че сте да бек най-умния в училище, всеки ви... не знам. Ако съм умен, може да измисля всичко, дори, например, да, мога да измисля всичко и след това стане известен и другите могат да го духат. Until you retire, докато не се пенсионирам, дали предпочитам да работя от 9 часа сутринта до... Чакайте, от 9 сутринта до 5 часа през деня, или от 9 през деня. Първото, защото да работя от 9 през деня, демек вече става нощ, до 5 сутринта. Не. Аз кога ще спа? Така, have the first name, what the fuck? И кьот точки, клитас и кьот точки. Или първото име да е значи have the first name, have the first. Това е едно и също! Само първо, там, не, тук е клитас, тук е ръсти. Добре. Не знам да... Така, аудиорадър. Aperture Science. Какво? Work at Aperture Science or Work at Black Mesa. Какво Black Mesa? Aperture Science мисля, че не съм сигурен, но чакайте. Black Mesa. Това е от серията на Half-Life нещо си, на Aperture Science. Така, Would you rather sleep in an amazing custom bed that someone died in, sleep on a bed of nails? Добре. Дали ще предпочита да спа на много удобно легло, обаче на което някой е умрял, или да спа на легло от тигли? Ако някой е умрял, не знам, че призрака му ще ме ръчка от под кравата всека нощ. Или, значи, няма никакви факти! Няма нищо да ви казва какво точно ще стане след това. Така че... Да. Will you rather be telekinetic? Telepathic. Телекинетик, мисля, че беше да управляваш хората, нали, да се свържаш техния ум и да ги управляваш насам натам. А телепатик не знам какво е, така че не знам какво е, но семията. Телепатик мисля, че можеше да четеш мисли, не съм сигурен. Have not yet. Да нямам език или да нямам зъби. Ако нямам зъби, няма как да ям. Само ще трябва супа да гълтам цял живот. Без език, какво са? Нямам моя ям славлет. Това е тъпо. Хавнотън. Как? Хората значи не мислят за нищо.
Сета. Дали ще предпочита да падна от от такова да е. Да речем от планина, да падна от планина или да... Не е планина, това е клиф, забравих какво беше. Или да ме накарат да говоря с... да изнеса реч, да речем. Не знам какво е толкова лошо за това, освен ако не ви е толкова срам, че наистина бутнат от такова планина. Или какво беше там, не знам какво беше клиф. Не бил фласън идеи аудиоратор. В прекрасен светъл ден дали ще предпочита слънчев ден, ама светъл, дали ще предпочита да написано е грешно, да излъжа тревата, да легна в тревата, но да легна в тревата и да прочета книга, или да стоя вкъщи и да гледам телевизия. Зависи коя е книгата, ако е някаква добра книга, да. Добре. If you were... Майко мила, защо само тъпи хора пишат тук аз съм на 12 и те сигурно са някакви на 15-16 години и пишат по-зле по-английски. If you were an evil mastermind, would you rather? Добре, разбирам ли, че какво се пише, защото не съм англичанин, не съм света. If you were... Ако бях зъл мастър на злото, да речем, той ще предпочита да леглощето ми да е под вода и леглощето ми да е от страната на... Клиф, какво беше, майко мила? Убиваме вътрешно. Google Translate. Клиф, какво беше, бе? Клиф. Стръмна скала, да. Под вода, щом съм зъл мастър на злото и съм... Явно ще съм умен, така че ще намеря начин да отида под вода. Така. Дали ще предпочита да имам да имам синя кожа, да имам червена кожа. Не виждам доброто в никого от тях, но червена кожа. Не ми дреме. Добре, дали ще прочета да доведа Джон Ленън и Джордж Харисън обратно живи и да върна The Beatles днес. Ако не знаете кои са Beatles, това са група от 20 век. Не знам коя точно година. Тук пише 63-та, някъде 60-те. Или да се върна в 1963-та и да отида на всеки концерт на Beatles до 1970-та, когато те се разпаднали. Аз, честно да ви кажа, не слушам много такава музика, но... Добре. Би Джокър, би Бон. Какво? Майко... Това е от Батман. Защото Бейн... Добре. Джокер. Да.
Your company gives you two choices for vacation, would you rather вакансия в Русия, да мръзна, или вакансия в Китай, да мръзна пак. В Китай няма да купувам нищо хубаво, защото там само покуци. Единственото чудо е китайската стена и то е чудо, защото не се е разпаднало толкова дълго. Така, или по-добре да говоря подобен на български език, а не да говоря чунг-чак-ха-чу-чу-чу-чу-чу. Добре, хората са тъпи. Не казвам, че са тъпи, защото не са българи, не знаят моя език и за това, че аз помислех, че ще е по-сетен. Дали ще предпочита Super Smash Bros. Super Smash Bros. От Super Mario, нали? Там служи, да. Super Smash Bros. Или да Legend of Zelda никога съм играл, така че Super Smash Bros. Да. Това вече го натиснах. Дали ще предпочита да вземам Lay's Potato Chips и Pringles. Какво беше Pringles? Дали ще предпочита? Винаги... Дали ще предпочита? Винаги когато... винаги трябва да се засмея, когато напиша лол, ха-ха, ЛМО и така нататък. Или винаги... Или винаги да правя лицето на някой емотикон, който съм направил. Дамек, ако е нещо като... това смисълто ли, че се там, е по-добре това. Дали ще предпочита Never... Да не прочета нито една книга... да не прочета да не чета никакви книги до края на живота си, или никога да не чуя песен. Не знам. Дали ще предпочита да направя снимка или ще предпочита да ми вземат снимката. Какво означава това? Have your picture taken. Демек да ти вземат снимката. Но в какъв смисъл? Take a picture. Не разбирам какво имат предвид под Have your picture taken. Демек да ти вземат снимката, но си това. Джеймс Бонд. Питаха ме дали искам да съм Джеймс Бонд или Джейсън Борн. Кой беше Джейсън Борн пак? Но сега. Дали ще предпочита Unearthed от Corpse Finding Cheating of Competition Winning the Rolex. Не знам какво пишете. Unearthed от Corpse Finding. Да. Мисля, че това не знам какво беше на света. Дали ще предпочита да живея в Mushroom Kingdom. Това мисля, че от Super Mario, но тук е по-добре. Mushroom Kingdom, майко мила. Сета. Това ще е последния въпрос. Дали ще предпочита да изям лъжица пълна с канела, мисля, че пише Снорт мустър. Какво означава? Канела или да помариша горчица. Да.